През 2021 година производството на зърнени култури и мляко в Европейския съюз е било на обща стойност 122,4 милиарда долара, показват данните на Евростат. От тях 64,4 милиарда се падат на зърното, а 58 на млякото. Така двата продукта допринасят за близо 30% от стойността на общата сълскостопанска продукция. През 2021 година в Евросъюза има 10 региона класифицирани на ниво 2. От номенклатурата на териториалните единици за статистика, които са произвели зърнени култури, оценени на повече от 1 милиард евро. С най-висока стойност 2,3 милиарда евро е регионът Кастилия и Леон в Испания, следван от Централната долина на Луара във Франция с 2,2 милиарда. Сред останалите 8 региона, които са произвели зърнени култури за повече от 1 милиард са още четири във Франция, два в Румъния, един в Литва и още един в Испания. В някои региони земеделието е особено силно ориентирано към производството на зърнени култури, дори и да не са сред най-големите по този показател. В четири от тях стоиността на зърнени култури е поне 40% от общата сълскостопанска продукция. От тях три са в България. Северо-западен с 53,7%, Северен-Централен с 47,6% на 100% и Северо-Источен с 44,5%. Четвъртият е във Франция, Илдю франс с 42,8% на 100%. Селското стопанство в други региони на Европейския съюз е по-ориентирано към производството на мляко. С най-висока стойност през 2021 година е Южна Ирландия с 2,4 милиарда евро, следвана от Бретан във Франция с 2 милиарда и Ломбардия в Италия с 1,8 милиарда. В 8 региона делът на стойността на производството на мляко е най-малко от 40%, от стойността на общата селскостопанска продукция.